Здравейте, колеги! Аз съм доктор Илия Стоянов. Днес показах в своята лекция как можем да използваме технологиите, за да работим умно и в същото време прецизно. Също така как технологиите могат да ни помогнат да имаме предвидими резултати и, разбира се, по-лесен живот. Посланието ми е, че когато плащаме цената да работим умно и прецизно, ние можем по-спокойно да се наслаждаваме на плодовете на нашия труд и да изпитваме удоволствие и удовлетворение от работата си. Технологиите ги виждам по начин, по който те към момента се развиват изключително органично. Тоест, ние не просто следваме някакви модни трендове, а ние получаваме едни дигитални продукти, които действително улесняват нашата работа и ни помагат ние да работим много по-спокойно и много по-предвидимо. И всъщност начинът, по който ги виждам и си пожелавам да продължат да се развиват по същия начин, органично и в помощ на нашата работа, така че да правят животът ни по-лесен и да имаме, разбира се, най-важното предвидим резултат.